Как има програмите с 300 последователи? Така, как има програмите? Това са основните програми за монетизация, с които разполага TikTok. И коя е тя? Това е една от моите клиентки, които беше публикувала, беше коментирала едно мое видео, в което казва, че вече има програмите, и аз бях качила едно видео с нейния коментар, за да видите социално доказателство, освен моите програми, да видите, че има и някой друг, който ми се е доверил. Много от вас са и писали, много от вас са питали как могат да имате програмите на профила си, което го намирам за изключително неуважително, защото тя се е отделила от времето, от финансите да закупи курс и да искате от нея да ви даде тази информация безплатно е така. Да не говорим, че всеки ден и на мене ми пишете с въпроси как да си оправя профила, имам проблеми с профила си. Когато ви кажа, че може да си поръчате одит, вие казвате, то струва пари. А реално искате да си решите проблема с профила, от който вие изкарвате пари. Много е странно вашия бизнес да работи, но бизнеса на хората да не работи. Имайте го на предвид каква заявка задавате. В смисъл такъв, ако искате да печелите пари, да ви се случват нещата, процес е даване, получаване. Това е една малка скоба, която който ме е разбрал, който не ме е разбрал, пак добре. Така, как има програмите с 300 последователи? Така, аз мислех, че това сме го изчистили като въпрос, но явно не сме. Затова, за да имаш основните програми за монетизация на твоя профил, последователите нямат абсолютно нищо общо. Моето първо видео, в което ще ви сложа тук една екранна снимка, в което съм го публикувала и съм ви казала, че имам програмите на профила си, правя обзор на него и имам много последователи. Така, на вас последователи са ви необходими, за да се присъедините към програми, а не да ги имате. За да имате програмите, трябва да се намирате на държави, на които те са достъпни. Но и пак, това въобще не трябва да ви притеснява, защото аз съм живото доказателство, че мога да ги имам и без да се намирам на такава държава. Ако искате да имате програмите за монетизация на вашия профил, пишете ми.